искам. Тате, не можеш да ги папкаш тези риби, тате. Искам пеко. Да бъркаш? Да. Айде, ласи да ги бъркаш. Мама! Чакай малко, да не бъркаме. Тате, чакай малко. Е, погледни къде бъркаш, тате. Това са риски до татенца. Да изложи ли мама да папка? Да. Okay. Ама без да бъркаш, ела да ги погледни, тате, е така. Виж, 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 сливете. Папка. Ето, това е техната храна. Е такова папка, е такова. Мама сега ще им сложи малко, нали? Аз ще спам. Нека той да сложи. Айде, вземи ти малко следи, тате. С двете пръчета бъркни вътре и сложи. Папка. Служим за папката. Стигам толкова. Утре пак. Служим. Папката. И що папката? Не папката, тате. Ти ги оплаши, мама. Аз пак. Не. Не, тате, не може. Това е за тях, мамо, храната. Аз. Ето, виж, рибата почина да папка. Виждаш ли? Ето. Къде до папката? Къде така така папкаш? Тук бе. Къде си? Папка! Къде бе така мама папка? Шкатана! Е, не дай да върнуваш много, тате, ще пазваш. Виж как хъпна, видя ли, тате? Как папка? Виж, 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 погледни. Една такава, ма по-голема, по-дебела. Искам тя 30 лева. Няма толкова пари, че ще взема. Ама ще умира до утре, добре. Колко плати за това? За рибите ли? 5,50. Пъркам! Къде? Едиш? Искам папка. Искам папка, мама. Ти ли? Да. Не може, тате, не може. Това е рибка. Тя е само за гледане. Утре ще вземем за папка на рибка. Да. Виж какво правя с тата, видя ли? Така, мама, мама. Папа ли? Ти има, ти е липа. И очи си има липата. Браво за мама. Ето още е липка. Още една липка, да? На липка. Mm-hmm. Ето още една липка. На още липка. Искаш да плуваш ли вътре, тате? Да. Ти? Да. Айде, влизай да плуваш. Искай да видим какво ще прави. Тате, не може ти да плуваш вътре с тези риби. Плам! Хубаво ли, мамка? Хубаво ли е? Да. Сумка ли, мама? Искам да ти вземем. И как ще вземеш, мама? Тя вътре ще ти хапна, тате. Не може да ги хващам в ръката, тате. Тя вътре, мама. Тя без вода ще умре. А, ако не искаш да умират, утре смени водата. Ще им смена. Искам тук за камерите. Ама ти услужи ли мелиорална? Ще камерите ще вземем. Ще умират, смени водата. Тате! А ти, с това с хлор не става. Аз сега се сетих. Има малко мелиорана. Искам да си вземаш камени. Това не си ми ради аз да ги сменявам. Чакай. Чакай, чакай да ги вземем догоре. Чакай, чакай да напълна на ради първо вода. Тати! Днес ще взяде една топче или 3-4 маслинки. Какво? Чакай малко, тате. Чакай да сменявам водата, тате. Е, сега ще ти издигам нагоре. Чакай. Поне утре да още живи. Тате! Чакай малко, чакай да освободим си ядет всичките. Фаника, оставим да. Е, чакай малко, тате! Гуси ме!
Тате, не казвай, Вери. Хубаво така, тате. Гуш. Тато, гуш. Гуш. Ето, но тя потъна ми. Не, не, две, три, да говорите. Ето, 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 ето. Добре се стих аз. Не, аз не разбирам от рибия, но... Не така. Явно ми стана ниска рибка, иска рибка. Не по устата, тате! Мръсна, мамо, мръсна устата, не се е пи от тая вода. Мръсна, тане, мръсна. Тука. Ама мръсна, тате, мръсна водата. Мишка, така. Една дала по този магазин, имаш един магазин за такива коледни играчки подаръци. Това така сигурно има такава чаша голема. Тате! Ме и така ми свърши. Тате! Тезяко! Тате, няма нещо правят така, ще ги хвърлиш водата, тате, ще ги сипеш. Идем да дадем ли да паркат? Да. Но мама ти защо се гушиш и бягаш така, прени ме буташ, а? Не искам да те дам на стената. Дай ми дай сумка тогава. Дай. Е, тата ще ти даде там горе. Дай. Аз съм. Нека мама да ти отваря пликата. Ето, мама ще го отвори, ще сипе на мама в ръчичката и ти ще им дадеш. Нали? Ето, ето. Хоп. Ай, дай. Сложим така. Сложим да сложим. Айде риби, папете, папете риби. Виж как папа тате. Виж само колко гладна рибката, виждаш ли? Гладна. Гладна, да. Иска да папка, гладна. Не, не, ще не, не, сега утре папате. Тате, само малко трябва. Утре. Тате, добре, само слушай, само слушай. Виж тази рибка, виж. Тате. Само малко сложи ти ядене, не може да сложиш много, виж как папа. Това за утре, тате, пак. Не може. Не може па сега, не може. Айде, мамо, иначе ще заболи. Съвсем малко. Ще заболи пупата, мамо, ако папка. Айде, съвсем малко. Добре, тате? Да. Папа, тая другата въобще не иска да яде. Айде, вземи малко, тате. Не, не, ти взиме. Е така с двете кръщчета. Айде, стига. Слушай го тук сега и така. Аз. Ами ето, тук вътре, не на аквариума. Ето, ето. Браво. Я да видим сега, папка ли? Да, не, дай да бърка сега за служащата вътре. Дайте им вода. Как да им дам вода? Те нали живеят във вода? Ако искаш да пие. Пия. Ама, Рънцо, вода, рибите не пият вода. Аз не знам. Не, аз не знам. Утре ще влезна в интернет да проверя. Намерих му днеска кучето. Какво? Дайте. Какво? Искаш при тате ли? Да. Ето. Уго! Де мико? Какво? Мико. Мико не може, сега ще папаш манишко. И папка това. И папка това. Тате. Не може тате така. Искам да се... Да се... Какво да сипеш? Може да се стежа мъж. С още? Да. Не може, ти казах. Да не! Не! Не може! Не по устата, а ти? Ела да го вмиеш ръцете. Ела да измием ръцете. Тук. Ела, ела. Ела да измием ръцете. Ходи да ти мие ръцете, ма. Ради. Нали па пипнах яденето на рибите? На рибите. Какво на рибите? Рибов на рибите. Рибов на рибите. Рибов на рибите, папа, там. Ха-ха-ха!
боли търцето, тата е. Няма да ти спрашиш. Чакай да маме да е. Не. Какво не? Дай друга пръчичка. Чакай. Мами ще се убиеш накрая така. Ради? Що правиш така, тате? Хайде заедно! Заедно? Къде заедно? Тук! Да му правя хата, утре ще му отръкова. Аз искам да вземам по-голяма, много ми харесва, има по 2 метра нови. Не, не, по-добре му вземи един снежен човек, аз сега предавам да как направим. Къде? Тук! Какво така? Ето тук! Аз там да отида? Да. Добре. Там е тук. Ето. Там е тук. Айде. Колите. Я бяха колите. Къде? Тука? Да. Тука падна коли? Да. А, добре. Ходи насам, тате, ходи насам. Аз ще да снимам. Ти ще снимаш? Да. Е, добре, остави така да снимам. Не пипай, не пипай, тя снима.